Ето ви една бърза рецепта за мини хлебчета с маслинова паста. Започваме с една чайна чаша брашно. Аз смесих половината бяло, другото пълнозърнесто, поръсих с малко риган, след това добавих 1/3 чайна чаша вода и малко зехтин. Цялото се умесва, докато стане нелепкащо тесто, което лесно може да оформите. Правим една голяма питка, която след това с помощта на точилка разточваме, но не много тънко. След това взимаме един нож и се стремим да срежем на горе-долу еднакви части. Всяка от тях правим като гнездо, така че след това като сложим маслиновата паста да не изтече. Слагаме около половин чайна лъжица и загръщаме плътно и внимателно. Редим ги в тава и ги оставяме да се изпекат на 180 градуса за 15-20 минути, докато леко се зачервят. Готовите мини хлебчета могат да се съхраняват в плътно затворена кутия до 2 дни на стайна температура. Ако искате да ги приготвите предварително, спокойно може да ги замразите, но до към 1 седмица във фризер. Преди поднасянето им е достатъчно просто леко да ги затоплите във фурната. Добър апетит!